Здравейте отново. Атанас Михнев е мой гост. Добре дошли, господин Михнев. Добър вечер, госпожо Анева. До вчера бяхте депутат от Продължаваме промяната, заместник-председател на Комисията по външна политика. Да. От днес вече сте безработен, но имате ваш представител в служебния кабинет. Илин Димитров стана министър на туризма. Чувствате ли се представени от Продължаваме промяната? Така е. Прави впечатление, че служебният кабинет е изграден на експертно ниво, доказани професионалисти, няма голямо представителство на ярки политически фигури. Разбира се, съвсем нормално е да има и министри, които са показали някаква законодателна дейност и инициатива в парламента. Колегата Илин Димитров е точно такъв, изключително деен и работещ председател на Комисията по туризъм. В този смисъл и Крум Зарков е човек, за който съдебната реформа е важна от години, така че приемаме ги по-скоро като професионални назначения, експертни такива, а не като политическа представеност. Впрочем, на мен ми харесва да няма политическа представеност в служебния кабинет и представеност на партиите, тъй като основната функция на служебния кабинет е да подготви и да организира изборите за следващото редовно народно събрание и редовен министерски съвет. Така е. Сега Росица Желева стана също министър. Тя беше заместник министър, министър на финансите. Дали това означава, че в определени министерства няма да има ревизия, няма да се търсят кусурите на предишните, а пък в други министерства би могло да се получи нещо подобно? Ревизия или реваншизъм, така да формулирам въпроса си. Какво очаквате? Очакваме експертен кабинет, който да подготви избори. Не мога да кажа дали те имат намерение като отделни министри да правят ревизия или дали можем да очакваме реваншизъм. Това, което аз лично очаквам, е професионална работа, тъй като специфично министъра на финансите служебния, който беше освободен и като редовен замминистър на финансите в последния ден, за да стъпи като служебен министър. Защо беше? Някой казват уволнен. Не, техническо освобождаване. Вчера премиера освободи и 6 заместник министри. Техническо освобождаването, за да може да встъпи в длъжност като служебен министър, няма какво да намерим тук. Няма интрига тук. Няма интрига тук. Тоест тя не можеше днес да се закълне като министър, ако не беше освободена вчера с заповед на премиера, така ли? Сега не съм конституционалист, но да. Не мога да изпадна в трудово-правните детайли като един не адвокат, но да. Значи Кирил Петков одобрява това назначение и го подпомага. Не съм питал дали Кирил Петков одобрява това назначение, но от гледна точка на приемствеността в едно министерство, със сигурност е добре. Госпожа Велкова има години опит в Министерството на финансите и преди Продължаваме промяната като експерт. Вероятно ще работи и години след като Продължаваме промяната не е на власт и след като променим България успешно в няколко години, което е нашата амбиция и желание. Така че аз лично считам, че е добре, че финансите отново отиват в един политически неутрален експерт. Нали, това чета аз в целия кабинет на президента. Експертност, неутралност и спокойствие в следващите два месеца до изборите. Сега, Кирил Петков днес даде на ДАНС нарушения при изграждане на Балкански поток. Всъщност това е един доклад на две междуведомствени комисии за нарушения в финансовата област, казват, в екологичното законодателство, в трудовото законодателство. ГЕРБ, разбира се, веднага отговориха. Нека да чуем какво каза заместникът на Борисов Томислав Дончев и ще ви помоля да коментирате. Има решение, има стъпки, има пропуснати възможности, чието щети няма как да бъдат отстранени за месец или два. Давам ви пример, едно от последните решения на този кабинет, свързано с автомагистрала Струма, ни връща 4 или 5 години назад. 4 или 5 години назад. И поставя под риск. България се наложи да връща цялото инвестирано в изградените участъци на магистралата, финансиране. Това е само последния пример. Сега, какъв е вашия коментар на обвиненията първо на ГЕРБ? Прехвърчаха искри днес между Продължаваме промяната и ГЕРБ. Какъв е коментара ви за спряната процедура за изграждане на тази част от отсечката на автомагистрала Струма, която е в Кресненското дефиле? Всъщност, вчера министъра на екологията отменил всички увоси. И сега всичко тръгва наново. Някой казва, че трябва да върнем всички пари на Европейската комисия.
Сега, като ми заговоря с този тон, с ударение на всяка дума, имам чувството, че съм в казармата. Дълго време го слушахме този тон. Звучи ми като гласа от миналото, но аз бих попитал гласа от миналото, защо не я завършиха тази магистрала, която я обещаваха 2019 година. Ако сега Борислав Сандов е открил нарушение в ОВОС-а и ако има причина наистина трасето по определения начин да не минава там и това решение е институционално издържано и той има смелостта да го внесе, аз не бих поставил под съмнение неговата експертиза. Ако тези решения, впрочем тази магистрала е финансирана в предния програмен период, именно по времето на този строг мъжки глас, който обича да ни говори по този начин. Но това беше спорната отсечка, за която така и не се намери решение, къде точно да мине трасето. Ами явно все още не се е намерило решение, нито тогава, нито сега. Ако министър Сандов е намерил аргументите, които да са достатъчно силни, за да реши да спре тази отсечка, аз го подкрепям. Екологичното министерство този мандат не направи никакви компромиси. Без да съм експерт по темата, го казвам. След като околната среда е била под риск и такава е преценката и има данни, да, ще бъде спряна тази поръчка. Който не е построил 20 години, ми да е беше построил. Нали? Всички пътуваме през Кресненското дефиле, знаем какво е. Катастрофи постоянно. Господин Михнев, като един млад човек, продължаваме промяната, как ви се струва това прехвърчане на искри с ГЕРБ? В същото време ние чухме една оферта за създаване на евроатлантическо мнозинство след изборите. Това мисия невъзможна ли става? Като един млад човек, който и пътува през Кресненското дефиле, между другото да ви кажа, сложихме най-накрая колчета между осевите линии, за да не се изпреварват забранено и катастрофите драстично намаляха. Но специално спрямо офертата, като млад човек, продължаваме промяната, се чувствам, знаете ли, чувствам се като една дама, която е канена за пореден път на танц от кавалер, с който тя очевидно не иска да танцува. Нали, той е много готин, има някакви определени разбирания, но на нея, конкретно с него, не се танцува. В крайна сметка този кавалер със своите 59 народни представители, като иска да е евроатлантик, можеше да подкрепи съдебната реформа, можеше да подкрепи Европрокуратурата, можеше да подкрепи всички тези евроатлантически действия, които приехме в последните 7 месеца. Той можеше и да не строи тръба на Путин, която да заобикаля Украина и да му позволи да я атакува. А с кого бихте искали да танцувате? Например, с Български възход бихте ли танцували? Ако продължим метафората, обръщам внимание, че ние до сега танцувахме много успешно и много приятно с нашите коалиционни партньори от Демократична България и БСП, които ясно се поставиха срещу статуквото, срещу мафията, в полза на промяната, на това да живеем в едно демократично, честно и правово общество. Така че аз виждам тях като логични коалиционни партньори. Ако Български възход заявят същите ценности, което до сега не чуваме, както чухте от предния разговор, предстои да чуем тяхната програма и ценности, защо тогава да не разговаряме с тях? Но всичко зависи от това, те какво ще представят като платформа. До сега не чуваме много заявки за стабилна, независима, европейска и богата България. Може ли само с едно изречение да формулирате каква ще бъде есенцията на вашата кампания? Спомням се, че преди спечелихте с борба с корупцията и нова съдебна реформа. Продължаваме промяната с това дали в крайна сметка ще застане народа на наша страна или на страната на мафията. Ние ще попитаме българите на тези избори. Искат ли европейски доходи, искат ли правова държава, искат ли независима икономика, искат ли ръст на експорта от 37%, ръст на индустриалното производство от 20%, или искат кюлчета, шкафчета, Капитан Андреево, таки, маки, прякори и така нататък. Това е много прост избор и аз се надявам, че всеки мислещ българин в страната и в чужбина ще го направи, така че да продължим да строим България, която ние, хората и гражданите, искаме. Благодаря много. Ще бъде интересна тази кампания. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Ще ви очаквам утре по същото.